тя стои на тезата, че няма смисъл и го убеждава. По нейното възпротие съм се бил излагал, ако да стоя тук, аз пък... Той се излага, що има в това. Стоя тук, ето говоря, философствам, понякога развивам някакви теми, подавам един вид в своето училище на протест. Да се излага. Много е възможно, има всякакви хора, ето моята съпруга смята, че това било унизително за мене, да стоя тук и да протестира. Да протестира човек било унизително. Да, тъй се смятка. Какво значи това? Да се стоиш като мижитурка, като стъкливец, да се треперка, не е унизително, а унизително да се броди. Здравейте, Усе! Здравейте! Да се бориш за правата си, да се съпротивляваш на безобразията, на беззаконието, било, видите ли, визително, аз съм се бил излаган. Постъпвам така. Има превратни представи за нещата. Неверни. Има много хора, които страдат от неверни представи за нещата. Аз не знам как да има правило на човек на такива хора. Единствено, чрез се разговаряме, чрез обсъждането. Нека си мислят така, обаче ето по необходимост. Аз предполагам, да тия мои изяви като гражданин се обсъждат от учениците. Един учител протестира, показва гражданска позиция, която и то е доста време. Протестира, показва нещо и хората, всеки разбира по своя начин, и предполагам, им се налага да обсъждат. И в тия обсъждания, примерно, сега много ми е интересно, знаете ли, бих могъл да опитам, познавайки психологическата ситуация в така наречения сплотен колектив на ПГЕ Пловдив, учителски колектив, мога да предположа какви разговори се говорят в учителската стая. Сега бедно е въображението моето и на всеки, обаче предполагам там се чуват възхитителни неща. Възхитителни неща. Разни хора, разни идеали. Това пък там гранчава продължаваност. Той е как може пък толкова да е глупа в този гранчава? Що си не мълча като нас? Щеше да си живълка през покойна до пенсия. Що му беше нужно да критикува директорка, да се държи по начина, по който се държа? Що не си мълча? Не, жълтото хоче, Петре, жълтото. Да, бе, жълтото. Веднъж живо. Не, бе, жълтото, бе, Петре. Каска. Ако се задува, стомата да дойде, пак почина. Стария начин да се държи. Как се държи по същия начин? Не си извади изводи, необходимите изводи. Такъв човек... Представете ли си? Да не си с нея собствения интерес. Да чак толкова глупав човек. Значи какви ли не неща си говорят по моя адрес? Да говорят каквото си искат, имат свобода. Всеки е свободен да се излага. Може да се излага. Това си е лична работа на тия хора.
ни билетуката инженер Камелия Стоянова, която е и лидер на синдиката Подкрепа. Нас синдиката носеше името Подкрепа, се изявява с това, че не подкрепя своите членове, когато върху тях се стовари гнева на директора. Когато ето те се държаха, и специално тази синдикална лидерка, се държа крайно, леко казано, се държа крайно неадекватно. Значи синдиката я подкрепа, тя вместо да подкрепя, тя подкрепяше директорката. В нейната борба срещу мене, нали, да бъда компрометиран, да бъда дискредитиран, водеше се цяла кампания. Моето дискредитиране като личност на кампанията и синдикалната лидерка на синдиката, в която аз плащах членски внос години наред, ме предаде, не само предаде, но насърчаваше директорката да продължава този дух. Това нещо го направи без капче съобразение. Тя непрекъснато демонстрира колко голяма християнка била, че има християнски разбирания и прочее. Аз ако в това нещо има нещо християнско, значи тормозът репресира гаврил с някакъв човек. Ти бидейки християнка, помагаш на тия, дето се гаврят с него, помагаш им и ги насърчаваш, да било християнско. А не християнското какво да помагаш на човек. Нали да се отнасяш с любов към него. Това пък, вероятно е. Господа, господа, още ли протестирате? Още протестирам. А има ли успехи? Може ли се? А може, да, да сянка малко. Да. Има ли успехи? Ами, има. Аз наблюдавам, че има доста хубави така знаци за... Ама вие ще няма ли се видите пак училище или не? Да се върна. Не, не, да го съдите пак тази дигата. Аз пак ще го съда, да. Пак ще съда. Обаче това е най-малко. Аз искам малко по... нетрадиционно да се отнеса. С протест и така нататък. Ама вие сега по-какви говорите тук? В момента вода... да. Ама наживо? Не, наживо. Завчас. А след малко ще го кача, като се прибера. Детко ги подават всеки ги, да? Подарявам, който иска да си вземе, ако обича да чете. Вземи си една обрата, да обчерпа. Еми, не знам какви надолу сме и само съм на... Да. Ама аз какво е значи успех? Аз съм вече успял, щом съм го направил това. Ми хубаво, тук не ли ви пиши тактови като стоите така на пуска? Не, аз съм си взел разрешение, всичко е законно. Залепи го е, залепи го е. Проблеми няма. В това отношение вече няма. А не, че ви написаха един път, нали? Два пъти ми написаха, ама аз ги обжалвах и нищо не стане. Смисъл, отпаднаха ли? Няма глоби, не. Но това са граждански права, всеки има пълно право да протестира. Така е, да. Повечето хора не се ползват от тях. Сега с тях си мълчат. Ние затова сме в това положение. Има е такъв един момент, че тези същите учени
се преди няколко дни бяха доста настроени срещу мен по повод на това, че в BTV аз дадох интервю за пълния случай ученик на 12 клас, дето при Газия жена. Тя почина, а той ми беше избягал. Те ми така протестираха, как може господина да говорите, след като не сте наясно се случи. Те ме попитаха в качеството ми на учител по етика и по философия на този ученик. Аз направих по-дълъг коментар, те взеха едно изречение само. Учениците се бяха възмутили, но ето сега дойдоха тук, аз се очаквах пак да продължим онзи разговор, онзи дебат тогава, който подехме. Аз ги слушах тогава, опонирах. Че те възприели моите думи като насочени срещу техния случай. А всъщност те не бяха насочени. Казах нещо много лошо. Че малите хора в нещо време се отнасят повечето с безразличие и не могат да почувстват което е пък свързано с това, че не е развито тяхното съзнание за свобода. Нещо, което е да казвам пред репортера на моите. Мога ли да погледна? Да, може. Заповядайте, ако искате. Това са книги за образованието. Ако ви интересува темата, българското образование, нещата не са бляскави. Тежки са. Тежко е положението. Това е за висшето образование, за университета. Аз от години се интересувам от тия въпроси и пиша по тия. Да. Вие не си ангел? Аз съм ангел Гринчар, да. И съм учител по философия. Да, браво. И понеже съм... Тая книжка сега колко струва? Ами вижте, така, тия специално не ги нито подарявам, нито продавам, защото имам по един екземпляр само. Ми е останал. Донесъл съм ги, който се интересува тук, ако иска да прочете нещо. Но между другото и ги има в интернет тия книжки. Свободен достъп, може там да се четат. Бе, много хубаво се види. Да. Съжалявам. Аз не съм... Нямаме интернет. Да. Еми, ако много държите тази специално или някоя книга, аз... Държа тази. Вижте, тя е направена на ксерокс. Тя мога да ви отпечатам, ако искате да ви донеса утре, други ден. Аз пак ще бъда. Здравейте. Колко ще струва? Мисля, че не повече от 2 лева. Добре. Ако ви харесва, мога да ви отпечатам и ще ви я донеса. Аз съм тук до края на седмицата. Това е пък списание за образование, издаваме го. Различни броеве на това списание. Ако имате време, може да седнете да прочетете нещо. Не, малко закъснях днес с други неща и... Да. Да. Е тази книжка там, може да ви подаря на един екземпляр. Сега ще погледна. Да. И вие, ако така не бъде затрудна, тази... За тази, как да си... Добре. Утре от 11 до 2 съм тук. Да. Е това, може да си вземете. И вие пък, ако имате там деца, внуци, да... Еми, да, ще взема. Добре. Заглавие. Просто нещо. А те са едни и същи. Едни и същи. Има едно списание тук. Показывай, где тебе работу. Что есть?
тия книги съм ги донесла няколко правил, че не мога да ме отпечатам, няма проблеми. Да. Те са по-евтини такива книжки за, за учениците си. Ами виж ти какво? Учат ти. Учат ли? Учат ги, да. Аз ги преподавах тук. Да. Защото когато е млад човек и на, на, на тези години особено, аз съм слушала, сега се давам сметка с интерес на нашия учител, който да. Ми е преподавал. И съм запомняла нещата, които ни е казвал. Да. И някак си така, нали, само увлякло в живота ми, защото обичам философските мисли. Така, някак си има предвид, че това нещо. И по някой път, така в който си мислял нещо, като измисля и се чудо, викам, къде ми дойде. Добре, дано и тези две книжки да помогнат. Да, да. Благодаря ви много. Утре знак, че ще ви бъде. Заповядайте, заповядайте. Виждане. Аз ваши книги, нали ви сега? Да, да, да. Аз съм с кръп, маре, обръщам се по много време. Е, ви много книги имате, в принцип. Аз имам много книги, да. Айде, ай, се остана. Леко са те, види. А, аз те забравих, бе. Не, бе, не са възвиха. Какво става? Бе, върви ли работа? Върви. Няма! Си това майка!